Хора, аз съм Стефано Хиксмен. Днешното видео ще разгледаме градът на Спанч Боб. Бикини Ботъм. За сега тук е хубаво място. Има доста неща. Честно ми е как изглеждам. Смятам меню. Така. Излизам от света. Добре, разбрах истината. Разбрах истината. Защо има първо стъкла тук? Защо има това нещо? Бъркам се вече. Ето на Платон тъпия ресторант. Между това, когато се душа и че говори така. Аха. Ето хрупкавия рак. Не. Сигурно чувате моя приятел. Той говори на един човек. Не. Щом ти кажа не... Ако се махнеш. Окей. Ай, чао. Щом ти кажа не, значи не. Нали, Ники? Ето го Спанч Боб. Да? Една гъбка и едно дърво. Не знам за вас, но мисля, че аз виждам по-тъмничко, но вие сигурно виждате по-светличко. Аз това виждам, че го гледам. Помня, че имаше втория етаж. Да. Има втория етаж. Играта на Спанч Боб! Я да скача. Иначе... Най-но място е... Да, мога да летя. Отваряме. Все пак още не съм срещал тук в Майнкрафт львовия Гари. Къде е той? Не знам. Я да разгледаме на Сепия къщата. Иначе. Много старомонтон. Според мен. Между другото, хора, ако чуете някой да шеве, това училище сме. Да, снимам видео в училище. Позволено ми е. Май се кача в вторията. Сейти, слънцето не виждам. Не съм се качил. Леглото на Сепия. Много е старомонтно. Добре, тъмна стая. Това ли има? Сепия за втори етаж и никакъв телевизор. Бати старомонтния. Нямам дори телевизор. Дори баня няма. Сега къщата на Патрик. Това ще е най-интересно. Сега влизам. Тън. Още от самото начало паднах в телевизора. Ето това. Да. Щупих му телевизора. Айде да му купя едно новичко. Готово. Сега диван от пясък. Твърдо легло от пясък. Расти. и някакви хартии букуци.
Да, старомодния път. О, тайна стая, която не съм знаел за нея. Майко. Тайна стая няма на пустински пакет. Да. И да ви напомня, абонирайте се за Стефано Хиксмен и та нататък. Както и пръснете един лайк. И не мога да изляза. Изляза. Ти го навлечи си светлината на телефона и може да ще видиш слънце. То ми е увеличено просто от заради слънцето, не виждам тъй. Една лодчица виждам. Я да се качи вътре. Ти не оцеляване ли си? Не. Той ме спалва на това безсмъртие. И затова не мога да се направя на оцеляващ. На творчески. Да. Затова не мога да го направя на оцеляване. А моля да чупиш някакви блокове. Да. Сега ще ти покажа. Щупих нещо. Тук защо? О, да. Сега да го оправя. Той е буклук. И те се свърши. Откъде знаеш? Това беше днешното видео. Чао, бао. И абонирайте се за мен. Ние ще седим навънка, обаче аз ще я да се оставя телефона. То и аз. Чао.